Руското военно нападение е насочено не само към Украина, но и срещу цялата демократична общност. Това пък е становището на европейските външни министри, които заседаваха извънредно в Брюксел. Няма да има войски на НАТО обаче на украинска територия, нито самолети на Алианса във въздушното и пространство. Това стана ясно още вчера. България не е поискала засилено военно присъствие на своя територия, заяви в Брюксел от своя страна българският външен министър Теодора Генчовска. Десислава Минчева сега обобщава последните новини. Деси, добро утро! Здравейте! Десетки бяха дипломатическите совалки тук в Брюксел през последните няколко денонощия. Всеки ден от тази седмица беше изпълнен с извънредни срещи. В Брюксел имаше извънредни срещи на министрите на вътрешните работи, няколко на министрите на външните работи, няколко на министрите на правосъдието, на министрите на финансите, на министрите на селското стопанство. И може би една от най-обсъжданите теми през тези дни и часове, неспокойни, разбира се, неспокойни денонощия, беше поисканият от Украина статут на страна кандидат за Европейския съюз. След Украина такъв статут поискаха и Грузия, и Молдова. Разбира се, Европейският съюз подкрепи техните аспирации, както и каза и българският външен министър Теодора Генчовска вчера тук в Брюксел. Само че за присъединяване има процедури в Европейския съюз и в НАТО. И специално за Европейския съюз. Решението се взима с консенсус от страните членки. Европейската комисия получава само мандат за преговори, но страните членки решават кога и как може да се случи така това. И вчера българският външен министър Теодора Генчовска заяви, това ще е дълъг процес. Тоест Европа приветства желанието на Украина, Молдова и Грузия, но това ще е дълъг процес. Тоест няма да е незабавно. И тази ускорена процедура, за която се говори, тя просто не съществува. Разбира се, че всичко е въпрос и на политическа воля, но това е тема, която ще следим в развитие. И още една тема, която ще следим в развитие. Европа не изключва нови икономически санкции срещу Русия. Европейската комисия отново трябва да направи предложенията, но, както каза и шефа на европейската дипломация Жозеп Борел, няма теми табу. Не е табу, включително и горещата тема за доставки за Европа на руски нефт и газ. Това е втората тема, която ще следим в развитие. И още нещо след вчерашната среща на външните министри на НАТО. Няма да има войски на НАТО на украинска територия, няма да има самолети на НАТО във въздушното пространство над Украина. И може би най-важното послание, което беше повторено многократно. НАТО е съюз на отбраната. НАТО е не търси конфликт, НАТО не търси война с Русия, но НАТО е готов да защитава всеки един от членовете си, ако това се наложи. И оттам идва, разбира се, значителното засилване на военното присъствие по източния фронт. България не е поискала подобно засилено военно присъствие на нейна територия, потвърди вчера българският външен министър Теодора Генчовска и коментира, че основният фокус на внимание в момента на НАТО е конфликтът да не излиза от територията на Украина. Благодаря ти много, Деси. Десислава Минчева с всичко случващо се в Брюксел.